И здравейте хора, днес ще чатим в Омегли, обаче докато си пишем, разбира се, защото малко ме е страх. Така, да видим. Задара. Че много бързо затворя. Айде. Стоп. Оф. Явно ще трябва чат, паче ще си закрит така с видео, обаче искам да не ми се вижда лицето, той ще си закрия очите. Така ще закрия очите за всеки случай. Айде да я. Сега сте в чата със случайно. Няма смисъл излизане. Сега се връщам. И така ще играем на Quick Draw. Така, мисля. Али, това не е моя телефон! Сега се връщам. И така, че се върнахме. Така да започваме фиш. Добре. I see garden hose. Or boomerang. Or bread. Добре, как това по-точно ще прилича на бумеранг? I see rainbow. Or pillow. I see speedboat. Or underwear. Or eye. Oh, I know, it's fish. Добре. Така, стов. Как точно го нарисувам? Стов. Фурна. Айде ще... О, боже. I see zigzag. I see line. Or bench. Or pillow. Хоп. Or pool. Oh, I know, it's stove. Карай. Али, тихо. Така, съжалявам. Хоп. I see mountain. Or garden hose. Or bread. Or pear. I see stethoscope. Or dog. Or dragon. Or zebra. I'm not sure what that is. Айде. Oh, I know, it's tiger. Тайгър. I see line. Or crayon. Or marker. Or sword. Or dipping board. I see finger. Фенс. Oh, I know, it's fence. Маус. I see circle. Or blueberry. Or donut. Or frying pan. I see hat. Oh, I know, it's mouse. Къркъл. Какво беше къркъл? Къркъл. Беше къркъл. Къркъл. Какво беше сега?
Къркъл. Къркъл. Какво пише къркъл? Сега само да проверя в телефона, защото е по-трудно, което ще проверя днес. Къркъл беше лупинг, май. Къркъл, какво беше къркъл? Да! Кръг! I see bread. Or blueberry. Добре, да не се получи. Oh, I know. It's circle. Позна всичко. Винаги проверявам какво са рисували другите. Така, дай пак. Хокей пък. Добре. Хоп. I see elbow. Or boomerang. Or hockey stick. Or garden hose. I see clarinet. Or banana. Млъкни бе, жено, и виж! Тук някакси така. I see shovel. Or water slide. Or sock. Sorry, I couldn't guess it. Добре, butterfly. I see marker. I see dumbbell. Or cup. Oh, I know. It's butterfly. Да, най-грозната. Камел. I see bread. Or mailbox. Or dipping board. Or calendar. I see dog. Or rhinoceros. Oh, I know. It's camel. Липстик. Кой липстик? Липстик. Значи има нещо свързано с пръчка. Вероятно патерица? Ще проверя. Сега съм отворила на телефона си речник. Не ми излизат картинките. Съжалявам, малко съм... Нещо да се каже така болна. Значи на български липстик значи червило. Добре. I see nail. Or pants. Or telephone. Or marker. Or knife. I see crayon. Айде. I'm not sure what that is. Айде. Sorry, I couldn't guess it. Саксофон. I see broom. Or necklace. Or garden hose. Or sock. I see trombone. Or snorkel. Or dog. Or clarinet. Айде саксофон. I'm stumped. Саксофон. I see bat. Or toothpaste. Sorry, I couldn't guess it. Or marker. Джел. Какво точно да нарисувам джел? Какво точно да нарисувам този джел? Джел, затвор, как да нарисувам джела? Хоп, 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 хоп. I see door. Хоп. Or fence. Or chandelier. I see circle. Or lollipop. Or ant. Or stethoscope. Or chandelier. Oh, I know. It's jail. Добре. Значи не ми позна хокей стик. Ето аз той нарисувах. Добре, червилото, как точно да го нарисувам? Като аз дори не знам как изглежда. Добре, да знам, обаче не си... Добре, да знам как изглежда, обаче аз не си падам такива неща и не се занимавам. Fire truck. Няма се да ни бъркам. I see line. Or pillow. Or cooler. I see line. Or pillow. Or bench. I see oven. Or radio. Or dipping board. Or computer. I see sink. Or cooler. Or birthday cake. Or house plant. Sorry, I couldn't guess it. Snowflake. Снежна топка? Да, да. Не съм много сигурна. Да, аз мисля, че беше снежна топка.
животни, бе. Сноуфлейк, боже, снежинка. I see garden hose. Or knee. Or boomerang. Or calendar. I see telephone. Or camouflage. Or scorpion. Or squiggle. I see flower. Or bat. Or saw. Oh, I know, it's snowflake. Pear. I see knee. Or nose. Oh, I know, it's pear. Айде. Нали? Каза пер. I see keyboard. Or pool. I see hot tub. Or sleeping bag. Or submarine. Or diving board. I see aircraft carrier. Or garden. Or yoga. Айде. Кейк. Sorry, I couldn't guess it. Ваза. Вейс. I see nail. Or hexagon. Or cup. Or television. Or speedboat. I see lipstick. Oh, I know, it's face. Бас. Бейсбол. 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 I see lollipop. Or microphone. Or yoga. I see ant. Or mosquito. Or angel. Or bear. Or elbow. I see garden. Or mermaid. Or animal migration. Or fire hydrant. I see necklace. Or lobster. Айде, бейсбол. Sorry, I couldn't guess it. Почти нищо не познавам. О, пожарна. Аз той нарисувах. Добре, да при нас не нарисувах това. Но бейсбол. Топката ли трябваше да нарисувам? Добре, хора, мислят